Здравейте, аз съм Александър и днес ще играем Minecraft Survivor Multiplayer епизод 4 май, да. И сега ние играем на друг сървър. Добре. Сега мислям да си лягаме, аз ще чувам в моята стая. Да. Само да погледна, ще погледна сега скин се рекорда. Да. Сега да излезем на мене. Ти ще затвориш, нали? Да. Не да ми затвориш. Добре. О, пустинята. Не ходим по нея. Ще проследим по-назад дали да съберем малко храна, нещо друго. Аз събрах дърво, че ще бъде малко храна. Да потрябва дърво. Ще се освободи от нещо. Че е много. Скелет! Къде? Тук. Аз ще си го дам. Ти бъде по малката. Добре. Това Взели е... го. Сме убие! Е, за малко. Горчи жота. 4. Но той се покачва, защото... Скелетите племката много умни. Само 4 някой. Кожни бутушките ми бъдат. О, фак, стрелата е у мен. Трябва да забравя дърво, че да свърши. Това чакай малко, чакай. Ще ти хвърля тук отгоре една стрела. Не? Чакай, ето сега. Айде. Отивам аз за дърво. Не, скоро събери малко храна, защото започвам да отладнявам. Ами... Имам 3 пържоли изпържени. Я да една. На колко бучета си? Не ме супер, много просто тук. Не ти събити още. Той на мен ми е едно изхабено. Почти и половина. Маме вече ми съм там, 2 шабени и 3. Скоро не дълчавам. Не взел да изчевам. Копая си дървче. Ще изкопая много. Чакай, само малко. Да премести тук. Къде отидеш? И тук горе съм. Ще дойде след малко. Само да събера това. Извинете, приятелят ми беше малко болен и още не му е отминал. Тук беше къща. Там беше Ами аз дали ти казвам? Ще дам и сега. Само да видя какво да направя. Крава! Юби! Всичко се стига. Защо? Ами ела да ти дам, бе. Къде си? Добре. Бързо 3 бучета! Къде? Идвай до къщата, бе. Чакай, не мога да бягам, чакат ми се измори. Бързо яш. Върли ги, бързо ще умра. Яш си хубавичко. Аз имам дръвче, ще направя.
Викам се. Добре, взех я. Ще направя една къща. А, това пък къде сте? От дърво. Аз имам 24 кучета. Вижда, да стреля. Не. Аз баща вас. Още малко ще се видя. Какво ти сложи къща? Чакай. Някой има ли търмък? Търмък. Защо? Ами да дадоха ми едни треви. Сега мръдни се малко, почвам да строя. Тебе само защото ще дай прозорчета. Къде? И тук. Къде? Поеди си към къщата. Добре. Иди по-скоро. Надали дървото ще стигне. Надали, аз имам 20 няколко, ще си ги пази. 21 няколко. А, ще ги дадеш ли? И 29, не. Идем да съберем още. Да не направиш от дърт. Дърт ли? Да. Че кой прави къщи от дърт? Ами, аз. Има ли крафтинг някъде? Сега тук има разни саплинги насам на там. Повече саплинги. Ще ги отбера и ще ги сложа в печки. Защо не? Да си набереш малко дърво. Набрах си. Ще бъде малко от други кучета. Това е голямо чудо. Нещо за печене имаш ли? Аз ли? Не. Чакай, стъкла. Ще ги сложим. Стъкла ли? Да, Айде стъкла. по-късно ще ги сложим на следващия ред. Не, трябва да е за там. Брат, да имаш. Дай го. Чакай, аз имам камена. Добре, го изкопам. Ето, изкопайте белите. Какво правиш? На следващия ред ще... Добре, айде ще ги изкопая. Не ги взи... Добре, айде взимай белите. Саплинг взели? Саплинг, нали знаеш какво? Да бе, онова деца прави въгън. Не, може да се прави дърво. А. Засяваш саплинга и се получава дърво. Добре. Сега, прозорци. Имаш ли? Да. Колко? Чакайте, ще бъде вратата. Тук и тук, виж. О, чакай, ето тук ще го... Ето... къде са... Ето виж. Ето тук. Ето тук. Добре. Тъкно да има към И там. тук още една. Чакай, аз ще отида да направя една. Ама мога само брезова. Аз валям. Ами аз мога и такава. Не, айде нищо. Не брезова, не искам брезова. Що? Аз направих вече. Моля? Брезова също става. Ето, хоп. Не. Стъкла сложи ли? Не. Що? Има по един друг вид. Направиш по един друг вид. Такива. Добре. Имам 36. И знаеш ли как работят? Ти стъкла? Да. Да. Като съм намерил се нали, съм такова. Съм правил такива стъкла. Чакай, ще изляза. Остави малко, на които да мога да се кача. И аз ще да се кача. Да направя тавана. Ето, я се върня сега оттам. Виж как се прави. Видите. Няма.
Оф. Колко трудно. Да, тези. Такива стъпалите. Ел. Без да от това сложи. При мен имам още. Да направи ли друга сорт? Ашка, аз се съмнява да се пробираме. И синичка. Аз съм двете. Тихо. Свърши ми. Идвай. Чакай да сложа. Идвай. Виж, ваки не се стана дразни. Виж, казах да. Трябва ни още малко дръвче. Бялото си, да обрежем. Няма значение. Да спираме клипа. Не. Колко ми е поставено? 11 минути. Той колко беше максимално? 15. Добре. Не си. Това е за днес. А не бе. Ако ви харесва този клип, дайте палче нагоре. Палец по-скоро. Палец, да. И гледайте следващите ми клипове. Дай да ще го спрем като се наспим. Ай. Добре. Дайте да си лягаме. Добре. И до скоро.